Здравейте, фенове на Outlet Cars! Днес ще ви представя Volkswagen Passat 8 поколение с 1.5 TSI с 7 степена DSG автоматична скоростна кутия. Още при отварянето на вратите се усеща добре обмислено вътрешно пространство. Интериорът предлага климатроник, мултифункционален волан с електронно регулиране, медията включва вградена навигационна система, автоматичните светлини, бордкомпютърът и безключовия старт-стоп допълват усещането за премиум контрол. Passat идва с пълен набор системи за сигурност: ABS, ESP, въздушни възглавници, дневни LED светлини и фарове за мъгла. Също така преден и заден парктроник. Всичко това гарантира безопасност и увереност при всякакви условия. Задните места предлагат истински комфорт с широки седалки, добър достъп и достатъчно пространство за крака и глава. Багажникът е с щедър обем от 600 литра, готов да побере куфари, техника или покупки за цял уикенд. Днес ви представих Volkswagen Passat 8 поколение 1.5 TSI, оборудван с 7 степена DSG автоматична скоростна кутия. Това предложение, както и много други, може да откриете на outletcars.bg или да ни посетите на нашите обекти в София и във Варна за свободен тест драйв. Нашите предложения са с доказана сервизна история и технически доклад за тяхното състояние. Очакваме ви!